да го видите какво ще говорим и да решим после какво ще правим. Защото, нали, ясно, че крайна сметка, както вие решите, така ще постъпим, нали, на дело. Защото то ще има дело, ще трябва да има на дело. Аз знам, да не мисля делото, да. Но не понеделник, не знам, не съм сигурна, те ще кажат, да. Нямаме още призовки, такива неща. Нямате призовки. Нямаме призовки, да. Ми хубаво ли, ще видим кога ще е. Въпросът е да видим сега ти какво ще кажат и после да обсъдим с вас пък какво ще правим на делото вече. Аз нали ви казах какво казаха, че, че трябва, нали, да се подобрят вътре, да. Нали, условията. Че ще дойдат на проверка, да видят вече, нали, те социалните, да. Те е ясно, че ще дойдат. И те ще кажат вече дали отговаря там. Да, значи така или иначе на делото... Така или иначе трябва да... Ни трябва да видим на какви основания те се искат настаняване на детето, разбирате ли? Да, смисъл, да. Защото по тях можем да оспорваме техните твърдения. Трябва да видим какво са написали вътре в молбата до съда. И по това ще се водим. Да. И това ще се бараме с една дума. Ви да си искате и веднага връщане на детето, преценката е ваша. А може и да говорим с социалните и да кажете, че искате някакъв период за 1-2 месеца, след който се върне детето. Това зависи от вас. Веднага ще искате. Аз ще ви защитавам, ако ви желаете, да. Нали, разбира с ваше желание. Да. Каквото кажете, това ще бъде, но все пак, нали, има различни варианти, които трябва да... И да не е сега, до делото ще трябва да решим. Какво точно ще правим. Да. И да видим какви доказателства има, защото всеки може всичко да говори, нали? Ама като влезем в съда, се вижда кое е само по-близо да се фаща звука. Това са тия 10 деца въпроси. Пак така, родителите били луди, били не знам си какви. И като ги освидетелствуват, ми се оказва, че всичко е наред. Няма нищо, обаче приказки. Да. Разбирате ли? Разбирам, път, да, да. Хората обичат да говорят лоши приказки за другите. А пък те самите не се виждат себе си. И много често сблъскаме с това. И аз и при други такива дела, като във вашия случай. Така че... Това е сега, ако искате да все пак може да учим да говорим заедно. Да за скачем заедно да говорим. И после да се, да се поговорим пак да видим какво точно добре, ще бъде. Добре, да се скачем тогава. Ако искате, просто може да стракнем една снимка за спомен, да, пък хората, че съм и вече ще се уточним за дела, за такива работи. Добре. Ще видим... Ще пуснеш с твоя телефон, че то... Чай. А ти да. Да направя снимка. Да направиш това, аз ще пак аз да продължа лайфа. Хората се вълнуват. Те знаете ли колко много хора ми писаха да дойда и аз викам... Ще държиш ли, че да снимаш? Ще държиш ли, че да снимаш? Ама как? Ни бъде така да дойдем. Молите се. Давайте да се снимаме. Да. Давайте да само. Дай да ги обградим малата. Ще обича да мина си, че няма къде. Шамцата да мана, за не да снимаш ще причанти. Да, така. Искам да го има въздух, че... Между два лата си да... Да, да. Да, да. Чакай да си махна шапката, че... Аз от колата и знам. Ми се убих от поти. Добре, пускаш на момента с тях. Я дръж, аз чакай ме само така. Айде, взема да взема. Айде, взема да взема. Чакай, да взема. Айде, чакай, да взема. Кое? Ай, ти искаш ти. Ти мога. Добре, айде. Това? Как и двете? И двата са. Та остави го за нас на то. Добре, айде да ходим. Ото. Сега отиваме при социалните. Занимава ли се, брат, да снимаш? Да, естествено. Там да не ги притесняваме. Не, не, не знам аз. Предния път. Ние днес се качихме догоре и после ме отиска. Да, да. Може да се отбинат. Може да и някой да ги лукаят. Те са притесняват. И без това ги да. Въпросът е да не са така. Може да се видим с отмето. Трябва да отминете, защото да видим какво ще...
Пера пита, що ни вземат на 14 годишна циганка, която сама тя и дете има две деца. Как да отговорим на този въпрос? Защото съм ми казал многократно, че на пазара на деца се търсят бели българчета, а не се търсят честни циганчета. Ние аз не сме виновни за това, не сме разчети и ние нямаме вина за търсенето и предлагането на пазара на деца.